Да, аз съм. А, и сега мама прави компот. И понеже нямаше какво да правя, реших да отида в Данчо и да си печем кюфтета. Ще е много хубаво. Той в момента отиде да провери кюфтетата дали са готови, защото понеже той днеска забрави да купи осветена мащерка и не мазно олио, сега майка ми прави компоти като тези, които бедните хора правят. И ще консумираме много гадна храна. Да. Не бедните хора, но прави чушки във вода с чесън и баклава. Окей, чао.